Занимавам се 6 години с производство на зеленчуци, от които 4 като биопроизводител. Много методи съм експериментирал, някои от тях неуспешни. Основен принцип е поддържането на устойчиво земеделие. В градината се старая да създам баланс, такъв, който да наподобява условията в природата. Вредните насекоми са сведени до минимум. Те ги има, съществуват, но не се намножават до такава степен, че да нанесат трайни вреди върху растенията. Това го постигам с редуване на различни видови растения. Края на юни в оранжерията вече интензивно бера краставици, има домати. Царевицата, която засях преди месец и половина, порасна до размери, които опират тавана на оранжерията и се страхувам да не скъсат найлона. Има все още зели, има моркови. Използвам основните принципи в биоземеделието. Това е мулчиране на лехите, което ги поддържа рохки и с достатъчно влага, и комбинирано засяване на културите. До културните растения засявам цветя като невен, босилек, тагетис. Те помагат при борбата ми с вредителите. Интензивно използвам и най-вече биохумус.